И така, започнахме. Макар и без малко да пропуснем предизборния каш, спазихме закона. Професор Вили Лилков е тук при мен. Той е кандидат за кмет на София. Поредно участие вече в разгара професора на кампанията. Да. Попитах ви на влизане в студиото как сте. Уморен ли сте вече от кампанията или все още имате сили за да я довършите както трябва? Не съм уморен, защото срещите с хората зареждат. И ако в началния период на предкампанията имаше много техническа работа, аз го наричам ръчен труд в щабовете, сега вече сме на терен и да ви кажа, понякога не усещаш как минава деня. С толкова много хора се вижда човек. В събота бяхме в Овча купел. На една среща обиколихме квартала, видяхме се с хора. След това други срещи и така минава денят. Сега ми предстоят доста срещи до края на седмицата. Ще имам и срещи с професионални организации. А днес от 11 часа представям програмата за спорта на Синя София в прес-центъра на прес-клуб България на Симеон Василевски. Програмата за спорта? Да. Добре. Да. Само да добавя... Спорта е приоритет за мен. Понеже не го казах в началото, ще погледам и към приоритета ви за спорта. Синя София, кандидат за кмет на столицата от коалиция Синя София. Синя София, която е коалиция от няколко партии. Успях да обедина около 10 малки партии, няколко неправителствени организации. Имаме пълни листи за общински съветници, пълна листа за районни кметове, много качествени хора в листите, 13 човека с докторски степени, бивши министри, преподаватели, директори на училища и много спортисти с постижения. Ще имате ли конкретно представяне на екип, визирам заместник кметове, плюс програма цялостна? Не само за спорта, която днес в тази сфера, днес ще представите вашата програма, а общо представяне на програма. Програмата я представих в началото на кампанията. Случи се вече повторно, да. Някакво такова обобщение. Сега я представям на отделни сектори. Разбрах. Днес е за спорта, утре ще говоря за градоустройство в топлоцентралата, ще бъде много голямо събитие. След това имам среща с представители на ресторантьорите, хотелиерите, туризма също трябва да бъде там е приоритет много за всички. Много напрегнато в момента, нали знаете, с ресторантьорите. Да, към идеите за промени в данъчната система, говоря, да, които се чуват. Но това се отнася до държавата. Общината има малко по-други задачи по отношение на туризма. От това, което трябва да се каже, София има прекрасни условия за туризъм и за развитие на хотелиерството, за бално, спа процедури, около минералните извори, разбира се. И туризма трябва да бъде категорично приоритет на столична община. Ще променяте ли нещо в туристическите локации в София, ако станете кмет? Конкретно нещо, защото ваши в момента опоненти, участващи в тази надпревара, вече изразиха мнение, например, за булевард Витоша. В какъв смисъл? Ами, че не им харесва как изглежда, че не е достатъчно да идват чужденци да пият една бира, перефразирам, на Витошка. Ако се говори за това, че булевард Витоша е претоварен вече с функции, да. И за това лечението какво е? Лечението е да се оправят и съседните улици, малките улички, Парчевич, Неофитрилски, Гладстон, Денкоглу, които да поемат част от този поток как и част да от този оправят натиск. Какво имате предвид? От гледна точка на инфраструктура, паркиране, защото много е сложно с паркирането. Това, категоричен съм там, че трябва да се направят следните неща. Подобряване рязко на осветлението, подобряване на градския дизайн, оправяне на тротуарите. Това трябва да бъдат пространства с споделени пространства и за автомобили, разбира се, и паркиране, и за пешеходци, успокояване на тези зони и, разбира се, апел към гражданите да ремонтират своите фасади. Тези улици, за които говоря, които са прилежащи и обслужващи булевард Витоша, имат много-много сериозен потенциал да се превърнат в едни тихи, уютни пространства, които хората да припознават като свои. Наскоро бях на улица Бачо Киро и забелязах следното нещо. Прекрасни нови сгради, уникални стари сгради, много от тях реставрирани, реконструирани, тиха улица. А от пространството, от екзарх Йосиф до Поп Богомил, почти до булевард Сливница, нито едно дърво. Ето, с едни малки намеси, казвам. И озеленяването е по дворовете, има зелени дворове там, с малки намеси, тези стари градски квартали могат да се превърнат в много уютни пространства и няма тогава хората, като ходят в Пловдив да разказват на софианци, в капана беше толкова хубаво. София има уникални малки пространства, които могат да се превърнат в нещо подобно на капана. И това е свързано вече с туризма. Туризма иска такива условия и той ще даде своето. Тоест, общината трябва да отвори фронт
на ресторантьорите, на туристическите оператори. Те ще го следват и ще го дообогатяват. Да не говоря за минералните извори. 43 находища има в София на минерални води с 8 хидротермални типа вода, които са разпределени в цялата територия на Столична община с 500 литра технически дебит в секунда. Това доколко е известно на гражданите на София, гостите на града? На гражданите не е необходимо да знаят. Те, разбира се, много от тях знаят за това, защото много, например, в Чепинци, в Световрачене, в Гнилене, тази вода се самоизлива в териториите около селата. Те знаят за това. Но трябва да знаят общинарите. 30% само се използва от минералната вода. Какво в столицата. Какво може да се направи? И тъй като са 8 хидротермални типа, те стават от вода за пиене до за бално лечение и спа процедури. Да, за това ви питам. Какво София може да се превърне в такъв център. Освен за водоналивна и за бутилираща индустрия. И може за да, бално, и за лечение. Бално, разбира се. И това трябва да бъде едно направление. И още нещо ще ви кажа. Нито един къмпинг няма около София. А около София има толкова много минерални извори, които ни каня да направим къмпинг. Ето го едно поле, в което трябва да се отвори нишата на хотелиерите и на туризма. В този ред на мисли ви питах дали знаят софиянци, дали знаят и гостите на града, че има такива... Това, което трябва да направи общината. Аз бях в основата на това общината да започне да си връща минералните извори обратно от държавата. И сега тази политика се наложи. Всяка година държавата предлага на Столична община да си връща минерални извори. Но, за съжаление, в последните 7-8 години не се изпълни онова решение, което наложих в Общинския съвет. Създаване на специализирана структура за проучване, експлоатация и развитие на минералните води. Да разбирам, че и пак ще го направя. Предложите. То не е отменено. Просто ще го вкарам в действие. Разбирам. И там трябва да се събере един много сериозен екип. Трябва геолози, архитекти. Обаче с тази работа, предполагам, за да се вкара в действие. Аз съм се убедил в Общинския съвет. Има ли добра идея, винаги се намира мнозинство. Да, аз съм да е прекарал стотици решения. Това има смисъл, между то е абсолютно релевантно и за българския парламент. Когато има добри идеи за конкурентите, би следвало да се обединяват. Парламентът е по-трудно, защото там политическия сблъсък е много голям. Да. Искам да ми отговорите само на въпроса за заместник кметовете. Ще научим ли имената им? Може би е честно за самите ваши избиратели, хора, които ви симпатизират и биха гласували за вас, да знаят какъв е вашия екип. Екипа го представям с хората, които ме съпровождат на съответните срещи. Например, днес на представянето на програмата за спорт, аз ще представя и спортистите в моята лист. И всеки ще може листата, да разбере. Листата, да. Заместник кметовете. Ами това ще бъдат хората, експерти около мен. Например, ние имаме прекрасен Тоест, кандидат. Тоест от тях да очакваме да изведете заместниците. И ще ви дам едно име. Кандидат за кмет на Лозенец от Синя България е Цветан Цветков. Доскоро беше директор на шеф на Сметната палата. Човек с уникален опит, който само за няколко дни подготви толкова експертизи по отношение на бюджета и на финансите, че той е неоспоримо човек, който ще бъде в моя екип. Допускате ли да оставите някой от заместниците на Йорданка Фандъкова? Не случайно ви питам. И вчера с господин Антон Хекимян говорих не, този ще ви кажа, въпрос. Той каза, че също ще предостави своите заместници, ще ги представи с представянето на неговата програма скоро. Логично е да бъдат сменени. Ще ви кажа защо. Не защото персонално имам също някой нещо, а защото Столична община се нуждае от коренна промяна и преосмислене на политиките. А нови политики се правят с нови хора, с идеи. И тези политики трябва да бъдат дългосрочни. София трябва да погледне в бъдещето. София в момента гледа в краката си. Гледа плочките, паветата, фугите, което също е важно. София трябва да погледне в 21 век, защото тя се още живее в 20 век. Добре. Очакват ли вашите потенциални избиратели ревизия на свършеното до момента? И ако трябва да бъда конкретна и да дам също днес на вас този пример, както го дадох вчера на господин Хекимян, разследването за пътят на жълтите павета. Март месец е последната информация, между другото, която е излизала в медиите тази година. Разследване за възможна корупция в рамките на 3 милиона евро. Йорданка Фандъкова тогава през март казва, че не се притеснява, дадени са надлежните документи, но се споменава, че някак не случайно изглежда това разследване да се води в такъв момент. Какво мислите вие? За вас притеснително ли е? 3 милиона? За жълтите павета? Да. Разследване на Европейската прокуратура. За възможна корупция в рамките на 3 милиона. Мисля, че информацията е малко грешна. Тук ставаше въпрос за цялостното преустройство на централната градска част. Така се казва, такова е името на разследването. А жълтите павета са само един елемент, който струва далеч по-малко. Сега, това, което трябва да ви кажа, и трябва да знаят зрителите и да не спекулираме.
Столична община е един от най-проверяваните субекти, както и общините изобщо в България. Всяко нещо, за което има съмнение и има доказателства, че има някаква корупция или съмнение за нагласени обществени поръчки, от моя страна ще бъде посрещано безкомпромисно. До тогава обаче нека да дадем възможност на тези, които чакаме, разследват. Тогава просто трябва да знаете, това, че моето... И ще ви кажа сега за жълтите павета. Разследването е за възможна корупция. Да, тоест, да. Европейските прокурори са набавили всички документи, имат някакви опасения и тази информация се оповестява. Появили се официална информация. Да, както, например, появи се информация на Агенцията за държавен финансов контрол по отношение на 6 обществени поръчки за злоупотреби с около 20 милиона лева. Тоест, нагласени поръчки. Там ще бъда безкомпромисен. Там трябва моментално тези хора, които са подготвили заданията, които са извършили конкурсите за избор на изпълнителите, трябва моментално да си понесат своята отговорност. Как спирате? А за жълтите павета ми е много интересно да ви кажа. Накратко ми отговорете, за да влезем още в... И да не забравим спорта. Няма да го забравим, затова давайте. Жълтите павета... Аз бях един от хората, които бяха поканени да прегледаме обществената поръчка, която е по-точно заданието за жълтите павета, защото се създаде един екип от висши училища, в който влязоха представители на УАСГ и, разбира се, една голяма група. Прегледахме цялата документация по отношение на заданието. Трябва да ви кажа, че сме се смяли. Първото нещо, което трябваше да направят, да се сетят, че жълтите павета са различни по размери и да ги сортират. И те са започнали да редят все едно, че си правиш банята с старите плочки. Паве 22 см, до него паве 20 см. Фуги 2 см. Видяхме просто как изглежда. Искам да ви кажа, че понякога за стотици хиляди левове белите се правят от пълно безхаберие и липса на контрол. Как ще преустановите явлението ремонт на ремонт? Ами с много добри задания и с... И откъде идва този проблем, всъщност това явление? Той идва ето от това, от лошите задания и от липсата на контрол. Тези хора, за да направят тези безумни павета, т.е. тая настилка, са били оставени напълно безконтролни. Да ги чукат с чукове, не да ги режат както би трябвало и да ги кроят, когато разбрах. Трябва. Разбрах. Сега, преди да стигнем до това, че днес ще така оповестите програмата си за спорта и защо спорта е ваш приоритет, искам да ви попитам, моля ви за кратки отговори, за бюджета. Много от вашите опоненти в тази битка се заканват, че ще се захванат с бюджета и неговото поправяне от гледна точка на преразпределянето на средствата. Като правя това уточнение, защото е много важно, бюджета, за който говорим, е бюджета за тази година, да, която изтича вече, тъй като и държавата се забави, mm-hmm, юли месец прие настоящия бюджет. Вие ще предприемате ли такива стъпки? Смятате ли, че трябва да има някакво различно преразпределяне на средствата? Например, вашия колега Терзиев казва, че трябва да стигат повече средства до районните кметове. Вие какво мислите? Първо има... Бюджета се прави по определени правила. И трябва да знае всеки кандидат за кмет, че той в определен смисъл е задължен да изпълни правилата на Министерството на финансите. Да, и доколко всъщност кмета може да пипа бюджета, както се изразявам аз? Може. И той е въз основа на политиките, които задава. Затова всеки един кандидат за кмет го питайте първо, какви политики нови ще вкарате в общината, защото парите следват политиките. Аз ви питам същото нещо, само че обратно, защото нямаме време да говорим за... Кой къде слага нещата. И ще ви кажа следното. До сега политиката на общината каква беше? Около 70% от общинските инвестиции бяха насочени към 30% от територията. И това е устойчива тенденция през годините. До какво доведе това? Презастрояване на южните квартали, прекалено големи инвестиции в малки райони, и се получи изоставане на северните територии. Това, което ще направя аз, е преразглеждане на тези политики, спиране на този натиск и презастрояването на южните райони и пренасочване на общинските инвестиции преимуществено в северна посока. Сега отваряме една скоба само. 670 милиона са за инвестиции бюджет. Да. Доколко от тях, вчера отново този въпрос го задавах на ваш опонент, колко от тези 670 милиона на практика са вече разпределени по конкретни инвестиции, колко от тях не са? За тази година са разпределени. Защото всичко е разпределено. За 2023-та всичко. В този смисъл вие какво може да направите, ако за новия бюджет? Тъй като новия бюджет сега тоест, се прави. Тоест гледаме към другите средства на 24-та, които те първа ще се обсъждат. Никой не може да върне и да промени бюджета. Защото освен, е важно. Има нещо друго. Към края на годината е възможно да се направи една ревизия на бюджета, както се казва, и да се преразгледа къде сме успяли да вложим пари, къде изоставаме, къде имаме нови проекти, така, към които можем да насочим парите. Идеята ви от южните райони, къде да бъдат пренасочени? Към северните територии. Към север. В момента Северна София, северните територии под ЖП ареала изостават драстично от южните, които се преоплътняват и всъщност ние правим така.
вкарваме инвестиции, голямо строителство, скъпи жилища и в един момент непривлекателна жилищна среда. Трябва да успокоим натиска върху южните територии и да засилим инвестициите в северните територии. Обаче това как става? Не само да инвестираш там, създаване на бързи пътни връзки между северната и южната част. Има много неща, които трябва да бъдат преосмислени като политика, за да може и парите да последват тези политики. Добре, последните две минути. Спорта, защо спорта ви е приоритет? Защото инвестиция в бъдещето. И защото аз знам какво носи спорта на всяко дете и на всяко семейство. Какво залагате във вашата програма конкретно за спорта? Рязко, пак казвам, днес ще я обявите, за това рязко, акцентирам. Рязко увеличаване на парите за спорт. В момента около 900 000 лева годишно дава Столична община за спорт, за спортни дейности. Това е по-малко от един лев на жител. Рязко повишаване на тези средства. Изграждане на 24 спортни зали в 24 преоразмерени големи училищни дворове в 24-те района на столицата. Стимулиране на спортните клубове. Увеличаване как? На... С най-различни стимули. Например, всеки спортен клуб, който открие място за специалист с призната квалификация, трябва да бъде стимулиран. Освен това, цялата... Финансово, разбира се... Ама ще има някакъв алгоритъм, критерии? Да, всичко е по правила. Общината не може да раздава пари без... А в какъв размер ще са тези това стимули? Това вече зависи в крайна сметка от постигнатите резултати. Всеки един треньор, преподавател, който постига успехи със своите деца и със своите спортисти, трябва да бъде стимулиран. Защото трябва да се знае едно нещо и да го знаят зрителите. Спортните клубове са такива субекти и такива структурни единици в нашето общество, които много рядко са на печалба. И ако няма община, и ако няма държава на място, няма да имаме спорт. България трябва да върне своето място на спортната карта на света, но това всичко започва от най-малките клубове. И вече върви към високото спортно майсторство. Общината има ангажимент към малките спортни клубове, към спорта за всичко, за всички. Тя трябва да засили спортното строителство. И много важно, връзките с спортните федерации. Целогодишни програми за обща работа с тях. Там има доста работа покрай федерациите в различните спортове. Ами, между ще ви кажа следното. Има читави федерации и ако общината определи 10, 12, 15 социално значими спорта, тя може да концентрира голям ресурс там, да работи ефективно с тях и да постигне съответно резултати. Спорта е инвестиция в бъдещето. Това е за мен. Професоре, на финала сме на нашия разговор. Разговор, който и среща, която на практика е последната в рамките на кампанията. След кампанията се надявам и вярвам, че ще се видим отново с вас. Със сигурност. Независимо в каква роля ще бъдете. Но защо да гласуват хората за вас? Ами нека да изберат бюлетина номер 89, да подкрепят и листата за общински съветници, защото компетентността е крайно време да влезе в Столична община, да се и крайно време е да престанем с ремонта на ремонтите, контрола на контрола, а да си вършим работата както трябва. Благодаря ви. Благодаря ви много, че бяхте тук. Професор Вили Лилков, кандидат за кмет на София от коалиция Синя София. Продължаваме напред с останалите теми, уважаеми зрители.